бях тя. Една на мой задушчет. Той почина наскоро и тя едва сега се съвзема от него. Играе ли прич? Фантастична е. Така няма да зависим от случайни хора. А на колко години? Колкото мен. Ужасно. Мадам, служи на Финчи тук. Да влезем. Здравейте, здравейте, много ми е приятно. Здравейте. Не ставайте, много ми е приятно. Францич. Францич Ричман. Здравейте. Здравейте, как сте? Много е топло тук. Наистина? Много си отслабнала, скъпа. Знаеш какво преживях? Да. Какво ще желаеш? Нещо с пием? Всъщност, каквото и ви е едно сухо мартини. Какво да бъде за вас? Сухо мартини. Много не допада много в тази жега. Аз много обичам коктейлите и изобщо не ми действат. Благодаря. Ако може малко хляб, също. Да. Нали, донеси хляб, Лена. И малко масло, ако може. Нали, имаме ли масло? Да, може. Благодаря. Имам още, ако може. Не, така. Не. Как сте казано? Ето, може. Ние се храним твърде скромно, надявам се, че нямате нищо против. Аз също се храня скромно. Аз ям основно хляб с масло и картофи с сметана. Толкова жалко, че нямаме сметана. Това е едно от нещата, от които човек трябва да се лиши на Ривиера. Жалко ми се. Нищо, няма проблем. Може ли и чай с захар, ако може, да? Да, да поздравям. Да, така. Играем прилич, нали? Франк, ти си! Лева! Да, спетия? Да, на нас. Първа ръка. Чечето, да. Аз ли съм? Да. Лечи си. Обичате сладко дом. Мадам, Според нас, Калина слажда повече. Отвратителен е. Кой е тук? Мисля, че тя е вашия проблем. Здравейте, дами, започваме! Айде само як ще се играем! Добре, само як ще се играем, започваме! Долу горе, долу горе, долу горе, долу горе! Долу горе, долу горе, долу горе, долу горе! Това е само до някакво дружа, долу, две, долу, две, долу, добре, долу, добре, долу, добре, долу, добре, влезеш, стани горе, стани горе, слез долу, слез долу! Долу, добре, долу, долу, слез долу! Ставай, ставай горе, ставай горе, ставай горе! Долу, добре! Не! Не! Стига! Много птички! Оле, извинявам се, че ти оставих съвсем сама, но... Няма проблем. Аз между другото си прекарах с дървото. Значи първо всички факт. После ходи при коланка. Спих един невероятен коктейл, да ви кажа какво открих. Вина и неизвичайна която предлага най-невероятната сметана. И знаете ли, поръчат да ни доставят всеки ден, ето пробайте, половин кило. И да, аз по този начин мисля да дам своя скромен принос за домакинството. Нищо против страха. Много мило от твоя страна, но ние изобщо не ядем сметана. При този климат тя ужасно дразни жлъчката. Ами мислите ли за фигурата си? Лекарят ми каза, че трябва да ям. Нима ви казах, че трябва да ядете и хляб, и масло, и картофи, и сметана. Да, всъщност, аз си мисля, че точно това има да предвид, когато ми каза, че се захраня безколонно. Ще станете като бъчва, Лена! Няма, аз изобщо не пълнея, значи няма всичко, каквото ми харесва и погледнете това, въобще не ми се лепи, ето то просто... Вижте, какво прави Анали и ще си върна малко по-късно.
нас питаш ли не? Изобщо не биваше да я каниш. Откъде можех да знам? Тя е твоя братовчетка, а не наша. Няма да стоя тук 14 дни да гледам как плюска. Просташ, който се придава такова значение на храната, Ара. Все пак, докато стои над всичко. Мене ли наричаш простачка, Франк? Не, разбира се, че не. Аро. Залагам се, че ти си способна да слезеш вечер в кухнята, когато всички заспят и добре да си похапнеш насаме. Как можа да кажеш такова нещо, Ара? Никога не бих накарала някой да направи това, което сама не мога да извърша. А защо тогава никога не отслабваш? О, миличка, Как можа да кажеш такова да нещо? те обидя. Толкова кила съм смъкнала до сега. Разбира се, че си отслабнала. Всеки го вижда. След толкова много лежи. Лена! Кевчин, той е толкова обижда, ще правим с кухня. Нека поиграем все пак. Да? Да поиграем, нека поиграем. Аз съм наред. Франк? Лена, Грешна атака, Франк. Лена, как Не не биваш да играеш пиката. А ти защо на лош купа? Знаеш, че той ни не налага. Дарим две ръце. Щяхме да ги вкараме, ако не беше толкова грешно. Ти провали играта. Момичета, не се карайте! И не ме учи, аз от 20 години играя бридж. Мисля, че не бива да се събирам с жени толкова по-възрастни от мен. А пък аз имам нужда от интелектуална среда. Човек с мозък като моя трябва да общува с равни нени. Как ненавиждам жените! Толкова са непостоянни и злобни! Анри! Донеси ми хляб и масло и всичко, което включиш от най-гръщавата свиня! Донеси ми круасаните! Бързо! Ти си какво правиш тук? Виждам, че ядеш. Ще станеш като бъчва. Но не полява ли те, Франк? Звън! Мислех, че имаш по-силна воля. Ти си виновна! Ти и най-ужасна жена! Не ли знаеш, че гледам как се тъпчи като шпросте? Те се наял както трябва! А като ще да се просна! За мене! Толкова е вкусно, плътно! Господи! А вие животни такива! Пасета! Анри? Донеси мартини. Мартини! Донеси цялата бутилка! Теофи! Бутилката с мартини, какво да дадеш? Къде видиш? Благодаря! Прекрасни! Здравейте, дами и да! Каквото и да кажеш, тя играеш ужасно бридж. Ужасно.